МВР, джендарите, Нанко и от МВР и парламента да не мърдат. Знаеш, че такова? Ще прави секс революция. Ще налага закона Магнитски и поискал военен съд за Борисов и Румен Петков. Майка им ще еба милиционерски джендари. Ма много крадат. Дай ще мастринке. Ти само за джендари от МВР-то си мислиш. Ма и те джендари, те се чуят как да се ебат от джакузите и да крадат по банки и циговчарка. И Бургас. Вика, чакрък, Гешев, къде ще крадеме? С Цацаров или с Филчев? Ти направи ли кюфтията? Направи ги. Хубаво, айде. Ще ми донесеш това? Ще ти донеса.